Добре дошли, приятели! Днес искам да ви покажа на нещо, което ми се случи вчера, във вторника, на стрима на Крис. Секунда. И то ще остава да ме чувърка, че съм Така. за събота. Тук той ще дава Ля Гранде. Гранде за да участвате, защото Astrology може и да не отговори. Ако си е тръгнал от стрима... И аз написах удивителна Гранде, както той каза. Изтеглим нов победител. Давам му една минута да отговори. И... Минали са 30 секунди от тази минута. Защо ме биеш сега? Аз да си взема парите. Fair enough. Така, 40 секунди са минали, още 20 секунди, ако не отговори, тегля нов победител. Ето написах, ето тук Трябва да Гранде. отговорите за една минута след като изтегля победителя. Ако не тегля Няколко пъти. удивителна Гранде, защото имате шанс. Имате шанс, не е невъзможно. Имате шанс. Окей, 5, И както той 4, каза, 3, аз имах 2, шанс. 1, реролваме победител след 3, 2, 1 И сега... победител е ето го, VBX, той е тук, VBX, давай си името. Аз съм VBX, давай си името и получаваш и мен ме избраха. правото е лично от мен. Обаче ще видите накрая какво още се случи. Айде, congratulations, пишеш удивителна Гранде, така че знам, че си в чата, чакам те сега да ми пратиш и името си, за да ти го изпратя. Крис, днеска май няма може. Омага, Кари, омага. Тук малко време скипваме. Айде, отворим стойте да раздам Ля Гранде. Сега той ми дава Ля Гранде. И аз ще му дам един друг природ, не чак толкова силен, но той се изкепи много на него. И природа е Бронито Марсито. Отваря бустери, брат, няма как. Стига то, той си ме очаква вече. Аз съм сигурен, че той си ме чака. Сега ще му видим реакцията. Това не е ли мега рядко? Чакай. Бронито Марсито не е ли инсейн или рядко? Кало около 30. Чакай! Много се изнада, а? Чак току-що мега рядък Брейнрот ли ми трейднаха? Този Бейнот го имам от много месеци. От когато беше евента на Бронито Марсито. Там. W? Много рязко ме хитна желанието да съм в момента, така че лека, мека, приятно стрима и до четвъртък ми много ти благодаря, че беше в стрима. Този е 1 на 5000. И днес го давам, защото 1 на 5000. не знам. Патко, я да разбера повече Не за това очаквам, че ще е Брейнрот. толкова рядък. Бруно Марс Брейнрот. Не, Бронито Марсито. Но се оказа доста рядък. Марсито. Уинда днеска няма се цъка това със сигурност. Значи, some spawning this during admin abuse. И така. Общото имах Той го е рядък спамвал. Брейнрот, който му Ама дадох. не пише колко е Мен ми рядък. дадоха Ля Гранде. Обзето всичко е наред. Някакъв крейзи. Някакъв много крейзи. Бро, много ти благодаря. Този няма да го раздавам, този си го паза. И дори ми казах, че ще го пази. Брото случайно да говори на луната. Това беше краткия шорт за Баси трябва да днес. спи, така че Скоро ще започваме с доста така. Лека Виктос, приятна екскурзия. Част Надявам се от си изкараш канал. много добре и се надявам се ви Надявам се отново в четвъртък от всички 23 на следващия стрим. Да хареса този шорт. Да им хареса. Как да не е рядък? Скоро Това е почвам брудно всякакви марската Брейнрот, братле! Работи. Тру. Айде Айде сега, сега едно чао от сами. мен.